Защо съм си сложила очила на главата, при положение, че снимам това видео в 3 часа сутринта, ще попитате? Ами защото съм жена. Правя каквото си искам и каквото ми скимне. Също както и март месец. Честита баба Марта! Здравейте! Аз съм Теодора Цончева или просто Теди. Добре дошли в женския месец, когато няма нищо чудно в това, една солидна буря да замени слънчевото време и то в рамките на 5 минути. В крайна сметка на всички ни е известно колко бързо може да превключи една жена от едно настроение в друго. Ех, че хубав ден! 5 птички грее слънчица, направо е разкошно. Пролетта дойде. Не, не мисля да ми паша. Ще вземем колата. Защото не ми се върви пеша. Колко пъти да го кажа и на какъв език, за да го разбереш. Знаеш какво? Вече изобщо дори не ми се излиза. Разбери ми цялото настроение. Майната му на хубавия ден, майната ти и на теб оставам вкъщи. Да, факт. Жените наистина често сменят настроенията си. Обаче изненада, също така и мъжете. Няма никакво значение какъв е полът на човека. Важно е кой е човека. Изключително много мразя стереотипа женския месец. Как така женския месец? Понеже се казва баба Марта ли? Понеже като си вържем мартеличките, казваме честита баба Марта? Ами да, само че баба Марта не е Теди. И не е Мария, Иванка, Траганка, Цвети, Деси. Разбрахте ми смисъла. Обичам всички ви, а ако съм улучила нечия име, дайте палци нагоре. Защо никой не казва нищо, когато внезапно през някой хубав слънчев априлски ден завали дъжд? Защото няма баба Априлка ли? Пълен абсурд! В днешно време страшно много мъже са по-женствени от жените и страшно много жени са по-мъжествени от мъжете и в това няма нищо лошо. Стига да не води до стереотипи, които пък да вкарват предразсъдъци в главите ни. Това видео става леко странно. Твърде много говоря за мъжете. Нека видим причините, поради които жените често сменят настроенията си. Когато са в цикъл. Когато са гладни. Когато са в цикъл. Когато ревнуват. Когато са в цикъл. Когато са гладни, когато са в цикъл, когато се чувстват неудовлетворени, когато са в цикъл, когато смятат, че са грозни, когато са в цикъл, когато са тъжни, когато са в цикъл, когато имат запек, когато са в цикъл, когато много им се пишка, когато са много в цикъл, когато ги боли нещо и когато са в цикъл. Кога мъжете сменят настроенията си? Извадете цикъла и ще получите отговора. А и промяната в настроенията на жените не винаги е лошо нещо. Понякога изглежда така. Не, не ми се излиза. Не ми се гледа филм. И музика не ми се слуша, моля те, остави ме, просто не съм в настроение, правиш го по-лошо, не ми се прави нищо. Какъв подарък? Унази? Сериозно ли? Ай, не мога да повярвам. Честно ли ми я взе? Ами, искаш ли да излезем? Може да идем на кино? И после на дискотека да потанцуваме. Искам всички да ме видят в нея. Не мога да повярвам, че си ми я взел. Много ти благодаря. Нали? Смяната на настроения не винаги е нещо лошо. Боя, моля ви се. Мъжете също обожават подаръци. Баба Марта или дядо Март, Пижо или Пенда, се тая. Всички сме хора. Имаме своите добри и своите лоши моменти. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, не забравяйте да го споделяте с приятели, да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре, също така да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа всеки четвъртък. Не пропускайте и да видите предишното ми видео ето тук, в което реагирах на мои стари изпълнения от X Factor и беше супер вълнуващо за мен. Сега ви пожелавам много хубав ден и до скоро!